Добре, се завръща към рекламите. Време е за енергетика. На гости ми е инженер Кремен Георгиев. Говорим си за Комисията за енергийно и водно регулиране утвърди цената на природния газ за януари. Така ще плащаме 77 лева и 60 стотинки за мегават час. Намалението е с 11,3% спрямо декември. Причината за ниската цена са както международните борси, така и по-малкото потребление заради топлата зима. В микса са включени количества от договора с Азербайджан, както и количества от хранилището в Чирен. Инженер Георгиев, председател на Асоциацията на топлофакационните дружества в България. Здравейте! Здравейте! И честита нова година! Честита на всички! Господин Георгиев, 77 лева за мегават час. Ако погледнем графиката на движението на цените от миналото година, по това време излиза, че абе, ние няма да умрем от студ и от глад от липсата на руски газ. Как ще върви това, че цените до края на тази зима? Ами то зависи с какво ги сравняваме. По принцип, честно казано, от най-проста икономическа логика, не е нормално да пада цената януари спрямо декември. По принцип. Сега в случая явно има такива условия, които на практика са глобални. Има на практика рецесия в Европа. И не само. Значи, по сравнение с миналата година, както се случваха нещата, сега в момента имаме азербайджански газ, който сваля на практика тази цена, която е регулирана. Имаме количество в хранилището в Чирен, които на практика дигат тази цена, тъй като са нагнетени при високи цени. Така че целият този баланс, нали, същото време много голямо значение има и цената на борсите на газа, което най-вече води до сваляне. TTF или на българската борса? TTF. Това е важна тема, която искам да обсъдим, защото ми правят впечатление числа, които много не разбирам. От 77 лева е цената за мегават час в България за януари месец. За миналия месец средната цена на TTF е около 70 лева. На газовата борса в България цената също е под 70 лева. Азерския газ е на около 66-67 лева. Не е ли прекалено висока цената в България за януари? Споменах хранилището в Чирен. Там газа е с доста... 20 лева разлика на мегават час, толкова това е скъп ли газа на гнетен там? Не, не са чак 20, но наистина, може би, основната причина тази цена, регулираната, да не е точно като TTF-ската и всички останали, е хранилището в Чирен, тъй като там количеството са на доста по-високи цени. Има ли вариант да не използваме тогава количеството от Чирен, при положение, че са толкова по-скъпи? Ами, значи можем да не ги използваме всичките, но да не използваме никакви количества от там, ще си съсипем хранилището, чисто технологично. Така че това е необходимо зло, да го наречем. Кога са нагнетявани тези количества там? Опитам се да разбера. Те са нагнетявани. Защо при положение, че наблюдаваме, да, може би мисля, че само септември месец имаше едно повишаване на цените на европейската борса. Генерално от миналата година наблюдаваме едно постоянно намаление на цената на природния газ. Да, разбира се. Може би цената на TTF зависи от търсенето. Значи няма, примерно, студени дни, няма търсене на енергия, в случая на природен газ, който той един мит енергия. Така че там вече по този пазарен принцип вече намираме някаква логика. Няма търсене, има предлагане, което означава, че тази цена трябва да падне, за да се балансират нещата. Добре, как се отразява въобще на целия енергиен бизнес, на бизнес с природния газ, тази цена? За разлика от петрола, например, където ОПЕК действа нещо като централна банка и може да повишава цените с намаляване на добива, в природния газ не наблюдаваме такива флуктуации. И аз мога да говоря от гледна точка на топлофикациите, особено на тези, които използват като основно гориво природен газ, които стават все повече и повече. По принцип, цените на топлофикациите са определени при една малко по-висока цена на газа. Това говорим за 1 юли 2023 година, когато излезе ценовото решение на КЕВР. Тоест, промяна ще имаме на 1 юли тази година? Най-късно. По принцип, ако продължи, така да се каже, главоломно да пада цената на газа, нали, пожелавам го на всичките, КЕВР има право по нормативната уредба един път в този период да промени цената на топлинната енергия, независимо в коя посока. Един път има право да я промени. В предишни години това се случваше на 1 януари, сега явно няма да се случи на 1 януари, но нищо не пречи да се случи примерно на 1 февраль или 1 март, ако цената на газа тръгне в някаква посока с по-широки крачки, да го кажем. Казахте, че мога да говорите от страна на топофикационните дружества. Дайте си поговорим малко за болката в сърцето на София, топофикация София. Как преминава към момента отоплителния сезон за дружеството, чисто от към потребителска гледна точка ви питам и разбира се от ценова на продължателя се натрупват дългове към БЕХ? Дългове по-скоро се натрупват към
Булгаргаз. Е, той е собственост на БЕХ. Не, да, по принцип, директния, така се каже, кредитор е Булгаргаз в случай. Да, наистина, сигурно продължава да се трупа, защото до сега друго не сме чули. Нали, нямам точна информация в цифри, колко е било примерно миналия месец задължението, колко е сега. Но не ми се струва при ситуацията, в която, технологичната ситуация, в която е, се намира Топлофикация София, тя да може да намали това задължение. Просто не би трябвало да има как да стане. Заради това, че съоръженията на практика не са достатъчно ефективни. Т.е. не произвеждат достатъчно комбинирано електро- и топлопроизводство, за да могат да решат този проблем. Това е на езика на енергетик. На езика на икономистите означава, че дружество не прави достатъчно технологични инвестиции. Това се дължи на менеджмент или на липса на пари? Сигурно са така. Просто мащаба на Топлофикация София е такъв, че да се направят инвестициите, трябва да са огромни. Малки инвестиции няма да се усетят. Много малки инвестиции пак правят огромна сума пари. Това означава ли, аз поне така ви разбирам в случая, тъй като държавата няма да налее такива финанси през БЕХ, ще стигнем до момента с управянето на дълга в момента, обаче не е ли тогава решението концесия, вкарване на частен играч, който може само да поеме финансовия риск? Говорим за милиарди, сега са 1,2 милиарда ли бяха? И 6. И 6 пред 2020, 600 милиона, преди това имаше ни 600 милиона. Не, тук е малко игра с цифрите. БЕХ, Булгаргаз и така нататък. Значи винаги е било над милиард, като периодично задължението към Булгаргаз се превърля към БЕХ. И... което става и сега на практика. Да. Решение ли е на проблема влизане на частен инвеститор? Значи, по принцип е решение, за който иде инвеститор. Ако решават, държавата реши, че може да инвестира, ефектът ще е същия. Но пак казвам, ресурса, който е необходим за инвестиции в тази топлофикация, е огромен. Добре, си ви приговорим. Но то е ясно, че за милиарди говорим. Милиарди, милиарди. Значи, ако създаде 1 милиард, на която иде друга топлофикация, нали, предвид мащаба, защото има и други големи топлофикации, но по сравнение с останалите. По сравнение с Топлофикация София няма други големи. С 1 милиард, която е за Топлофикация, да се казва, може да срине всичко, да стане чисто ново. 1 което... милиард не е някаква невъзможна сума, имайки преди, че сега... Да, но в Топлофикация София това нещо няма да има необходимия ефект. Този тоест, милиард. В Топлофикация София трябва повече от 1 милиард. Много повече. Значи, представете си, Топлофикация София е два пъти по-голяма от всички топлофикации в България взети заедно. Може ли да обясним с две думи на какво се дължи проблема с постоянното задлъжняване? Нали разбирате, че хората, които ни гледат в момента, които са платили най-изравнителна сметка от 800 лева, примерно, казват, абе, как е възможно това? Защото другият такъв невероятно дружество в София, Център за градска мобилност, който също някак си задлъжнява постоянно. Опитаме се да разберем, да, на корупция ли се дължи или има икономически обяснения? Корупция няма как да коментира случай, но технологичната икономика на технология се дължи. Всички останали топлофикации произвеждат топлинната енергия по комбиниран способ. Тоест едно съоръжение прави ток, който се продава на преференциална цена, регулирана от КЕВР, и топлинна енергия. Тези два продукта правят така, че на практика се икономисва гориво, т.е. не се харчи един път за топлина енергия, друг път само за ток и така нататък. Т.е. икономисва се гориво, правят се два продукта, като преференциалната цена на тока по принцип е доста добра, за сметка на това е по-ниска цената на топлината енергия. И съотношението на тези два продукта в другите топлификации е едно към едно. Колкото ток, толкова топло, най-грубо казано. С някакви флуктуации, но минимално. Топлификация София, тя също произвежда част от топлинната енергия по този начин. Но само една пета от тази топлина енергия. Не едно към едно, едно към пет. Пет топло, едно ток. И от тук вече всички останали последствия, като съоръженията, с които се произвежда само топлинна енергия, са супер неефективни. Дори при тази цена на газа отива повече пари за газ, отколкото е цената на топлинната енергия произведена. Разбрах ви. Добре, финални две изречения. Как очаквате да се движи цената на газа? Знам, че всички експерти, които ги питам, не искат да коментират, но все пак някаква прогноза. То е ясно, искам. Но, да кажем, че в най-лоши случаи ще се задържи цената. Щом е тръгнал през януари месец да пада цената, значи такава е тенденцията.
Добре, много ви благодаря. Инженер Кремен Георгиев, председател на Асоциацията на топлофикационните дружества в България. Говорихме си за продължаващата падаща цена на природния газ. 77 лева ще бъде тя за януари месец. Чухте и прогнозата на експерта. В най-лошия случай цената ще се задържи. Най-вероятно ще продължи да пада. Време е за новини и реклами и след това се връщаме в студиото.